Оптики Алфа. Ало, да, Любов. Да, тук съм на Съборни 21. Идвам да взема нещо и се прибирам, не се притесняй. 15-20 минути максимум съм при тебе. Добър ден. Добър ден. С какво да помагам? Ами идвам да си търся слънчеви очила, че лятото настъпа вече. И също така искам да взема на приятелката ми очила слънчеви, като ето това е тя. Добре. Да ми- С малко лице, да? Да, да ми предложиш някакъв модел. Добре. Първо с няма да започнем. Ами да, най-добре. Тя е по-важна от тебе. Нали знаеш, жената каза, ние решихме. Да. Примерно нещо такова. Да. Какво мислиш? Нещо друго. Да. Двата модела нещо да си избера. Да, разбира се. Чипонски. Те са доста актуални също. Много ги Между харесват тях в момента. доста добре изглеждат тези. Имат и капачета от отстрани, да иззакрива от всякъде. Самите стъкла драската са... Имат 100% защита, няма нещо, което да не може да се надраска, разбира се, но трудно се драска. Да, добре. Зависи как се ползват. Това също е интересно, по-плътна пластмаса, пак е малък размер. Често казвам, тези и тези са доста добре. Ако евентуално нещо ни допаднат, примерно взема тези, може да ги сменим за други. Можем, да. Като, да, добре. Да, ще дойдеш с гаранцията, няма проблем, ще ги сменим. Добре. И нашия, да. Добре. Не, ето тези, които остави последните. Тези ли? Да, тези, да. Добре. Другите ще ги приберем. И нека да видим нещо за мене. Добре. Това. Да. Да ти кажа, ребанката си, не знам какво да ти кажа, ребанк. Това ли? Често да ти кажа, според мен това повече ми приляга на грозното лице. Добре. Поне малко да има нещо красиво на мене. Малко да се скриш малко. Добре, готови сме. Видях, че работите с Alfa Rio, дали ще може да се използвам карта за отстъпка? Разбира се, дай само да я сканираме. Да, секунда само. Заповядай. Имам ли гаранция на самите очила? Да, имаш 2 години за фабрични дефекти, нали? Не покрива надраскане, счупване, причинено от неправилна употреба, но ако нещо, примерно, по самата боя на металната част или нещо стане, общо взето, каквото и да стане, заповядай при нас. Винтове на носници винаги е безплатна смяната, те се изхабяват с времето, те че заповядай, ако Аз пазя, да знаеш, жените малко. Да, няма проблем. Добре, благодаря ти много. Приятен ден. Добре на тебе. И със здраве да ги носите. Благодаря ти много. Чао, чао.